Здравейте, аз съм Петър от БГ Наука и с мен е Силвио. Като днес пак ще си говорим за история, каква е темата днес? Здравейте, днес ще си говорим за една много интересна личност, генерал Танинчев, заслужил български офицер, за който, за съжаление, се знае доста малко поради политически и други причини. Той е роден през 1882 година в София, но със сигурност има връзки с Самоков. Той е далечен братовчет на моята прабаба, Надежда Танинчева, а също така известния генерал Танинчев, герой от войните. Го споменава в своя списък самоковските генерали. Той завършва военното училище през 1903 година и излиза с чин поручик, като след това постъпва на служба в София. Изпратен е в Торино. Тогава имало честа такава практика. Български офицери от все още младата българска армия, да служат в чужбина, да придобиват там някакъв опит, който да пренасят тук, за да се изгражда българската армия. Много такива генерали има. Самият генерал Кантарджиев, който споменахме, например, учи в Белгия, има хора, които учи в Русия, в Италия, в Торино, както споменахме. Това е било честа практика, която се оказва ползотворна по-късно. Там той завършва инженерна школа, а също и школа за механици и автомобилисти, завръща се в България и се включва в изграждането на армията. Участва във войните за национално обединение като артилерист. Той е артилерист, има голяма заслуга за изграждането и модернизирането на българската артилерия. Той не е единствения, но за съжаление той е много по-малко известен от други негови колеги. Да. Такива. Също така той участва и в Първата световна война, освен в Балканските войни, като тогава завежда стрелбата по време на Първата световна война и е награден с орден за гражданска заслуга. Вече през междувоенния период той отново се занимава с организационна дейност и постъпва на работа в артилерийската инспекция, като в последствие 30-те години по-късно става и най-началник. Това е най-висшата служба, на която един артилерист може да се издигне. Интересно е, че през 1934 година е заменен от генерал Заимов, небезизвестни на същата тази служба. Тогава отговаря за преображаването, сближаването между Германия и България, освен икономическо и военно, минава точно през това. Той става доста близък до Германия, участва в сделки с някои фирми, преживява и Втората световна война, като вече след това през периода на социализма е подложен на някои репресии. Първо уволнен от армията, после неговите имоти, които е придобил в Самоков, София и Варна, са отнети под претекст, че е незаконно забогатял. Неговият син Христо също е офицер, поручик, участник във Втората световна война, също уволнен след това. И той има и още две деца, две дъщери. За съжаление не съм могъл до днес да установя кога и къде е починал, както и къде се намира неговия гроб. Това те първо предстои да се разбере, но мисля, че трябва да се проучва биографията на такива достойни офицери, които някакси са останали в сянка на по-известни техни колеги. Например, много повече се знае за генерал Луков, негов колега, който също си има някакви контакти, отколкото за такива хора, което не е добре. Те имат своята заслуга към армията, да, към обществото, към България. Е хубаво това да бъде припомнено и извадено на показ. А какво мислиш като как да се, не само да се говори, а да се напишат книги, публикации, статии? Разбира се, има много документи, които чакат да бъдат открити и публикувани. Да се публикуват документи, да се говори за това, да се организират лекции, статии, книги, защото това са много важни части от българската история, които, за пореден път да кажем, са малко известни, за съжаление. Много хора, и няма лошо, това е популяризаторско, някакси се стремят към по-известни неща, например Васил Левски, Ботев, това също е хубаво, но трябва и някой да, да дърпа напред тези малко, по-малко известни неща или неизвестни, за да станат те по-известни, пък след време ще се получи обратен процес, нещо да, да, друго. Защото наистина доста хора, които са направили много за нас като нация, не са известни и е хубаво да, да знаем кой какво е направил и да се учим, така да се каже, от тях. Да, и ако тогава имало някакви политически ограничения, които пречат те да бъдат популяризирани, сега вече няма такива ограничения. Напълно свободно може да се действа. Пишете в коментарите долу дали вие се сещате за такива имена
И също така, какво искате да засегнем в тези разговори, и за сега е това. Чао!